Твой ден се завръща след рекламите. Време е за актуалните коментари по политическата обстановка. При мен в студиото са Лидия Даскалова, юрист и политолог, и Боян Стефанов, политолог и политически коментатор. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Здравейте на вас и на вашите зрители. Няма как да не започнем от ситуацията в ДПС. Това е най-големия разрив, който се е случил до момента в партията и при всички положения дава отражение върху целия политически процес от вчера вече и фактически, имайки предвид, че мандатът ще отиде в Продължаваме промяната, Демократична България. Господин Стефанов, какво се случва отвъд видимото на повърхността? По отношение на партията ДПС, ние като че ли през цялото време изоставаме във връзка с изключителната динамика там. Ето тази сутрин нова за мен новина, че народни представители близки до съпредседателя Делян Пеевски дори са заговорили за напускане и евентуално формиране на нещо ново. За нашите зрители да кажа, че включително един от тези народни представители беше едно емблематично лице за Движението за права и свободи. Говорим за Йордан Цонев, който обяви, че най-вероятно ще напусне Движението, но остава на страната на Делян Пеевски. Да, и това наистина е новост и от значение, защото пътувайки към вашата телевизия, знаех, че може да ми бъде зададен въпроса за двата отбора за фаворизирани. Общо взето въпрос, на който трудно може да се даде отговор, защото и Ахмед Доган и Делян Пеевски са опитни политици. Пеевски по-млад и по-енергичен, Доган с голяма традиционна подкрепа. Но най-новите събития и новини показват, че може би ще има просто разделяне, може би, а не надделяване вътре в апарата на ДПС. Госпожо Даскалова. Винаги е трудно да се говори за ДПС, защото това е политическата сила, която винаги се опитвала да държи извън светлината на прожекторите това, което се случва в нея. И всъщност за първи път малко се вдига завесата и ние виждаме от тях едно поведение, което никога не сме свикнали да виждаме. Една хаотичност, едно притеснение, определени лица. Затова е трудно и аз, понеже се опитвам да проследявам този процес, изключително ми е интересно. Виждам, че и опитни анализатори също трудно могат да се наемат с това да предвидят какво ще се случи. Буквално нещата се изменят за минути. Това, което е интересно обаче, всъщност то не е интересно, то е нормално. Това не е първият път, в който има проблем в ДПС. Ако помните, преди време и с Лютви Местан имаше едно такова разцепване преди, може би, десетина години. Не се случва и само на ДПС не е единствената политическа сила, на която се случва. Така че общественото внимание до голяма степен е насочено там, просто защото е нетрадиционно за ДПС. Иначе... Не е ли въпросът важен не защото е ДПС, а защото говорим точно за тези две изявени лица? Делян Пеевски е човек, който част от българското общество обяви за токсичен още преди 11 години. Дали правилно или не, не коментираме въпроса, че срещу него, лично срещу него бях породени поредица от протести. Въпреки това то оцеляваше през цялото време. Ахмед Доган е доена на българската политика в продължение на 30 години. Въпросът, кой е по-важният въпрос, че разцеплението е вътре в ДПС, имайки предвид и голяма част от етническия електорат на партията, или сблъсъка на точно тези две изявени лица? До момента разцепленията, за които и колегата говори, са били не едно в тази партия, но те са имали различен характер. Обикновено българо-турски. И Осман Октай, и Мехмед Дикме, и Корман Исмаилов, и Лютви Местан. Всеки път съмнението за този разкол в ДПС е било про-турска или про-българска страна. Тук е отнов порядък. Българо-българска, така да се каже. Макар че някой ще каже по-традиционния електорат срещу по-нетрадиционния електорат, за който ресорно трябваше да отговаря съпредседателя Делян Пеевски, но разделението тук е опит за разделение на самата почва на български терен с всички заобикалящи обстоятелства, тъй като, разбира се, и за Ахмед Доган и за Делян Пеевски се твърди, че широтата на техните възможности и сфери на влияние превъзхождат тези на тяснопартийната ограда на ДПС. Моя прочит е следния. Смятам, че Ахмед Доган много дълго време търсеше своя наследник. Някой, който да бъде същата такава фигура силна за ДПС, каквато е той. Смятам, че дълго време той намираше в лицето на Делян Пеевски свой наследник. И това в последните година-две беше някакъв тест. И смятам, че Делян Пеевски просто не издържа този тест. Тоест беше му дадена възможност да се изявява навсякъде, да говори по медиите. В един момент той беше редовният говорител от Народното събрание пред медиите. Разбира се, винаги сам и в комфортна за него обстановка, но според мен тук пред почетния председател се опитва да тести неговото чувство за мяра, което се оказа, че той няма. И това се наблюдава от много време. Защото Делян Пеевски не случайно е централна фигура в българската политика, освен че е обременен с това, че е санкциониран по Магнитски и прочие.
той така и не разбра, че в политиката никога не можеш да властваш на всички, безусловно, навсякъде и да кумулираш цялата власт. Всъщност, важен ли е въпросът защо се стигне до разцеплението между Ахмед Доган и Делян Пеевски, или по-важен е въпросът какво ще бъде влиянието на това разцепление върху цялата политическа система? Вторият въпрос, според мен, е по-актуален и по-важен за цялото общество, защото който и да е коренът на разцеплението между почетния председател и оперативния, така да го наречем, на ДПС, аз съм убеден, че причината е човешки фактор. Вероятно, борба за власт, недостиг на власт, но Движението за права и свободи е представлявало изключително важна част винаги от българската партийна констелация, въпреки противоречивите емоции и мнения, които е пораждало. Но в крайна сметка не веднъж страната се управлявала с мандат на тази политическа сила. Тя има изключително твърд, неволатилен електорат, където до момента каквото и да се е случвало с нейните лидери или с атаките. Ето и вие споменахте, имаше протест срещу Пеевски, но той оцеля. Защо? Защото има тези стотици хиляди избиратели зад себе си практически при всяко едно положение. Голямо сътресение или разцепление в ДПС ще има огромно значение за българската партийна система, но да видим дали въобще такова ще има, щом са говорили в крайна сметка за напускане и за отделяне. Сега, госпожо Даскалова, господин Пеевски от няколко дни натъртва много върху един израз ново начало. Включително в писмото, което той изпрати като отговор на писмото на Ахмед Доган, ново начало беше написано с главна буква. Звучи като предстоящо анонсиране на нова политическа партия. Само че ако погледнем реалността така, каквато е според числата последните няколко избора, очевидно е, че голямата сила на ДПС е в етническите територии и доста сериозен вот има в някои ромски махали в Северна България. Има ли шанс едно такова нов политически проект на Делян Пеевски, включително с сериозни лица като Йордан Цонев в него, да оцелее в българската политическа система така каквато е днес? Дали има шанс, не мога да кажа. Аз избягвам да гадая проценти и прочие, т.е. дали ще мине бариерата или не. Въпросът е това ново начало, около какво ще се обедини. Защото нееднократно бе споделено, че групата, която подкрепя Ахмед Доган, всъщност е тази, която се фокусира върху идеологиите на ДПС, около това какво е ДПС като принципи, като идеологии, как е изградена. Т.е. той е еманация на това. Докато Делян Пеевски по-скоро се опитва да сложи някакво ново лице на ДПС, но аз не съм сигурна дали той е способен и какво ново начало. Нееднократно в момента, в който му беше зададен въпрос от репортерите, смятате ли, че лице санкционирано по Магнитски е удачно за ново начало на ДПС, той просто се обърна и си тръгна. Така че какъв тон ще зададе той, каква риторика ще поддържа, е много интересен въпрос. Аз лично нямам отговор на това. Но може би тук ще е интересно още нещо. Като си говорим за ДПС, мисля, че тук ясно ще си проличат и определени зависимости. Защото ние винаги избягваме тази малко щекотлива тема, а именно, че политика до голяма степен почива на зависимости. И го казвам с огромно съжаление. И ние ще видим в момента тези властови механизми, как ще се задвижат и кой от кого ще бъде зависим. И ако се случи такова разцепление, това ще се прояви най-ярко. Господин Стефанов, вашето мнение? До голяма степен съм съгласен с анализа. В крайна сметка, крилото, както бива наречено тези дни, водено от Ахмед Доган, е това, което представлява автентиката на ДПС. ДПС е партия, чиято идейна основа и социална база е била тази на българските турци, пострадали през възродителния процес. И действително група, водена от Делян Пеевски, надали ще успее да бъде убедителна в тези така наречени традиционни райони на партията. От която гледна точка в традиционните области се очаква, нали, Доган да получи очакваната от него подкрепа. А пък наистина лидер, който изглежда, как да кажа, по-скоро като бизнесмен, по-скоро като представител уж на модерното, на европейското, етнически българин, нетрадиционно за тази партия, която винаги е твърдяла, че не етническа, но винаги имала за председател етнически турчин, ще бъде в затруднение. Какво казва този разкол на етническия електорат на ДПС? Не искам да предполагаме как се чувстват те в момента, но никой не говори за начина, по който трябва да се помогне на тези хора, никой не говори за техните проблеми, дори не говорим за идеологически сблъсък на първо място. По-скоро предполагаме, че ще излязат някакви икономически зависимости във времето. Говорим за някакви лични дразги, но става ли ясно на българските турци, на българския етнически електорат, че
има едно парцелиране, което няма нищо общо с тях, въпреки че е пряко отражение върху техния живот, госпожо Даскова. Вижте, според мен темата за етническото напрежение е много опасна и трябва да внимаваме кога я повдигаме. Чух, че някои хора заговориха. Смятам, че това е едно изкуствено в момента покачване на градусите, напълно излишно и е тема, с която много е опасно човек да се заиграва, особено политически фигури. Не смятам, първо, че има в България особено етническо напрежение между българи и турци. Включително има села, в които българи и турци живеят абсолютно нормално. От гледна точка вече и на законовите разпоредби, вие знаете, че равенството, толерантността е провъзгласена не само в нашата конституция, но и в редица други закони, така че нека не се заиграваме излишно с тази тема. Да, действително, етническите групи, т.е. етническите турци, според мен биха заели страната на Ахмед Доган. От друга страна, не мисля, че това заиграване с тази тема би донесла какъвто и да е позитив за крилото на Делян Пеевски. Никакъв позитив. Добре, дайте да погледнем и другата част от политическата обстановка. Голямо пренареждане. Продължаваме промяната. Демократична България ще вземе втория мандат. Тази сутрин президентът Румен Радев заяви, че ще го връчи през другата седмица. Коалицията обаче се намира в много странна ситуация. До вчера те буквално казваха, че ще бъдат опозиция. Имаше разрив вътре в самата партия, но при третия мандат е по-лесно. Той е кризисен, лесно е да го откажеш. При втория мандат, като че ли отговорността е малко по-сериозна. Какво можем да очакваме от тях и от тяхното поведение тук нататък? В доста бърз порядък им се наложи да станат втора политическа сила, след като ДПС само подцени бройката на своите народни представители. Но коалицията ППДБ дава разнопосочни сигнали. Вижте, самата тази коалиция се състои, поне по мое мнение, от едно по-твърдо ядро. По-скоро избирателите на Демократична България. Исторически по-безкомпромисно, развило с течение на годините силен опозиционен рефлекс и една по, не го казвам в критичен или обиден смисъл, колаборативна периферия, която те загубиха на последните избори, която просто са хора не от центровете на големите градове в България, а от останалите населени места и страната, където хората мислят по-прагматично и се надяват да има редовно управление. Същевременно, партията Да, България може би е изглеждала най-автентична по отношение на точките на техния дневен ред, съдебна реформа, антикорупцията и нататък, но именно тази партия след оставката на нейния лидер Христо Иванов не е представена в парламента от знакови за нея лица. И там един път има криза в лидерството, един път не може да се прикрие трудността за вземане на общо коалиционни решения. Един път е загубена огромна периферия, така че никак няма да им е лесно. Мисля, че точно във вашето студио заявих миналия път, когато участвах, че не е важно само математиката, важно е какво ще бъде предложено като определени политики. Не смятам, че това Народно събрание на този етап има нито енергията, нито обединение около това какво ние ще правим с нашата държава. Самия сценарий, който наблюдавам, първо с разцеплението на величие, след това с ДПС и всички тези турбуленции, по-скоро ми се струва, че ние наблюдаваме един спектакъл, в който се загуби дебата по политики. Загуби се дебата около това всъщност ние в дългосрочен план имаме ли представа тези народни представители и това народно събрание какво ще предприеме като някакви реформи. Тоест дебата за реформи политик изобщо отсъства. И в този смисъл не съм сигурна дали дори да бъде предложен състав на кабинет от втория мандатоносител, той би получил подкрепа и дори да получи подкрепа, дали ще почива върху някакви здрави основи, които в последствие да стъпват тези основи на реформи, от които държавата има нужда. Защото ние в момента целият политически дебат се измести около това да говорим за величие, за ДПС, за разцеплени скандали, а изобщо ние нямаме представа какво се случва, например, с избор на регулатори, с съдебна реформа, с актуализация на бюджета, с предполагаемо, може би, новия бюджет до година, който, извиняйте, декември, който те първо предстои да се обсъжда. Тоест, всички тези важни теми, помните, беше фокус какво се случва с нотариуса, с бюджетата,
това са много, много важни теми, защото те се ключат към това ние да разберем всъщност къде е основата и къде ерозира нашата държава. За това изобщо не се говори, така че нека да видим какво ще Много ви стане. Благодаря. На гости ни бяха политолозите Лидия Даскалова и Боян Стефанов. Говорихме си за политическата ситуация в ДПС и въобще политическата криза в страната. Като обобщение на разговора, може би ще се хвана за думите на госпожа Даскалова. Надяваме се, че този конфликт между Ахмед Доган и Делян Певски няма да се превърне в нагнетяване на етническата карта, особено имайки предвид, че всичко това се случва около годишнината от клането в Сребреница в Босна и Херцеговина. Надяваме се, че поуките са извлечени. Сега продължаваме с международните теми, защото Джо Байден отново увери, че е най-